на тема Откраднатите избори в Америка. Пускам анкета. Според вас, в Америка бяха ли откраднати изборите от Байдън през 2023 година? Да, откраднати. Тръмп реално спечели. Не, нямаше измама. Байдън спечели. Чакайте, че какво прави? Те. Talked about signature verification. Това е същата жена. Talked about signature verification has been that third rail in Maricopa County. You can't touch it, you can't talk about it. And that was really the line in the sand that the county drew during the Arizona audit. And it's not difficult to see why they don't want us looking at those signatures because guess what? They don't match. Проверяването на подписите е едно от нещата, които трябва да се прави при проверка на гласувалите. И в Аризона забраниха да проверяваме подписите. И познайте защо. Защото при проверка подписите не съвпадат. So signature verification is a process by which you take the voter ballot envelope and compare it to the affidavit in order to determine whether it's a legitimate vote. So there are two areas that we looked at that we want to share with you today. The first one is the signature verification of 2020 and how that relates to 2022. 420,987 ballot envelopes failed signature verification in the 2020 election. 420 хиляди гласа. 420 хиляди гласа. Не успяват да издържат на тая проверка. The system was never repaired, and because of that, those same issues that caused the massive amount of failures was still in existence in the 2020 election. In the 2022? In the 2022 election, which has left our system still vulnerable. И проблема от тогава, 2020, е неоправен през 2022, където са правили не знам какви избори. Какви са били през 2022 година. 420,987 from the 2020 election. Was that your organization that determined there were that number of failed signatures, or was that the number reported by all of the counties in Arizona? И съответно този вика, по какъв начин стигнахте до цифрата 420 хиляди невалидни гласоподавания? So, Madam Chair, Senator Bennett, Вие ли го определихте, от различните общини ли го заявиха, как? Number is based on a review of a quarter of the 1.9 million envelopes from the 2020 election. We used 150 trained workers that studied the Secretary of State manual and followed those guidelines. And then they analyzed each voter record individually. Once we got the statistics for that first 25% or 400,000 ballots, then it was extrapolated to determine the final number. Направили са на 25% от всичките гласове, са направили проверка 150 човека. И след като направят проверката, за Конгреса, да, след като направят проверката върху тия 25%, просто го умножават по 4. Нали, колкото са били невалидни от първите 25%, очакват да са толкова невалидни от следващите 25%, от следващите 25%, от следващите 25%. Съответно не са проверяли всички гласове, проверили са една четвърт и каквато статистика са получили за една четвърт, очакват това да е за всичките. Those are Maricopa County. That is just Maricopa County. Yeah, that's the point I was going to make, Madam Chair, is I think Maricopa County alone had 2,089,563 ballots in 2020, and about 1.9 million of them were by mail. And so your group analyzed about 25% of those 1.9 million in Maricopa County, came up with a percentage that you considered to have failed signature verification, then you extrapolated to get to the 420,000. Madam Chair, Senator Bennett, that is correct. Thank you. Okay, proceed. Само замислете. Колко човека ще лядат в затвора? Колко човека ще оставят подат оставките си? Лудница.
Ако такава е корупцията там, смятате каква е корупцията тук.